И здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще снимаме как се возим в автобус 150 и днес ще снимаме. Абонирайте се и коментирайте това видео, какви автобуси да се качвам, и такива работи. И в момента сме в 150. Късно почнах, за жалост. Снимам. Затова успях да се кача. Съжалявам, че говоря тук, ама сега не е нещо да успокоя хората и затова ще снимаме. Тук сме най-отпред и затова ще снимаме. Нека видим дали някой приятел ще се качи. Или пък не. Някой няма да може да се качи. И затова ще снимаме. Ще снимаме просто. Така. 207. Чека, Опеля 2. Май ми се сега се преместя тук. Тук ще се преместя. И от тук ще снимаме. Тук правим спирката. Явно сигурно могат да сложат нов автобус. Най-много. И за това същото видео мисля да го качиме. Ще го кача, не знам. Утре явно ще я кача следващото, където се воза по-свободно и след това 20 души да чакам и за това. Толкова яко. Пишете ми в коментарите в какви трамваи, какви превозни средства да се... Напишете в коментарите в какви превозни средства да се качвам, кой номер и какво. Трамвай, такива работи. Трамвай, автобус или тролей, например. Метро ще снимам. 100%. Този канал е създаден за да снимам вътре и такива работи да правя. Да снимам. И затова ще снимам. Вече. Вижте колко е хубаво времето, жегичка е. Ето го и трамвая. Ето го и там трамвая. Ето и шестицата. И така че шестицата си я видяхме. Перфектно. Мога и за шестицата също да снимам. Знаете. Сега ще я видим от тук. Ето е шестицата. Чао шестица. Окей. Явно аз съм единствения, който най-рано ще си дойде. И затова сега е време. Ние слизаме на следващата, не на тази, а на следващата спирка. И сега ще я пропускаме или... Някой ще слиза. Окей, явно я пропускаме. Окей, следващата спирка е нашата така... Явно ние да се приготвяме вече, да слизаме. Окей, така снимаме. Окей. Слизаме тук. Ето е спирката и ние се слизаме тук. Явно много хора сега ни чакат. Явно. Затова... 245. Чека, обед.
Така хора, току-що слезнахме от автобус 150 и ще кажем чао за видеото. Ето го 150, ще кажем бай-бай на 150 и чао.